Намираме се в Нью-Йорк. Караме заедно с Шон, един от моите колеги. Тук надолу може да се види даунтаун. Защото караме пак в карпол лента и се движиме по-бързо, както виждате. Тук отдолу има... Ето това е Манхаттън, фактически в момента, в който влизаме. Тук в колата мога да видите, има голям монитор, който можеш да получаваш информация, да видиш къде си, има радио, ще ти покажа точно къде сте. И ето вече влизаме в града. Бавно само, всички други трябва да карат малко по-бавно. Ние идваме от горната страна сега на града. Цяло нощ сме летяли. С нощи от 11 часа ни беше моят самолетен полет и пристигнахме в 7 сутринта. И сега вече сме в Нью-Йорк. Ето, мога да видите Рузвелт Айленд, как се качват хората на едно малко такова. И чувате някаква глупова мъжа отзад. Това е. Шо? Сей съм. Но, и че тая... Yeah, we can't look. We have meetings all day long, so that's it. Bye. 45 time for 10-10.